И здравейте! В днешното видео ще ви покажа какво представлява Питагоровата теорема в математиката и ще решим няколко задачи по нея. Преди да започнем, може да харесате видеото и да се абонирате за канала, ако още не сте го направили. И да започваме. Сега ще ви покажа какво представлява всъщност Питагоровата теорема и за целта ще трябва да се начертаем един правоъгълен триъгълник. Правоъгълният триъгълник, както знаем, е триъгълник с един прав ъгъл, т.е. 90 градуса, и да кажем страните ще са му А, Б и С. И Питагоровата теорема всъщност гласи, че сбора от първия катет на квадрат и втория катет на квадрат е хипотенузата на квадрат. Тоест, ако го запишем, А на квадрат плюс Б на квадрат е равно на С на квадрат. Или обратно, хипотенузата на квадрат е първия катет на квадрат плюс втория катет на квадрат. И двете са еквивалентни. И това е Питагоровата теорема. Друго важно нещо е, че тя важи само за правоъгълен триъгълник. И да, също нещо важно, в правоъгълния триъгълник имаме както винаги три страни и най-голямата страна, която лежи срещу 90 градуса, в случая С, най-голямата страна винаги се нарича хипотенуза. Тя винаги е най-голяма заради Питагоровата теорема, защото щом С на квадрат А на квадрат плюс Б на квадрат, винаги ще е най-голямото С-то. Това е хипотенуза, а пък другите две страни, които образуват 90 градуса, се наричат катети. Това е единия катет и това е другия катет. И това е Питагоровата теорема. Друго нещо важно, какво представляват Питагорови тройки. Това са числа, които може да са страни на правоъгълен триъгълник. Тоест, ако говорим за цели числа, защото сме в 6-ти клас, най-базовата Питагорова тройка е 3, 4 и 5. Какво имам предвид? Нека да изтрия това, за да ви го покажа. Така, нека пак си начертаем правоъгълен триъгълник. И какво значи 3, 4 и 5? Че са Питагорова тройка. Ами тази страна, ако е 3, тази 4 и тази 5. И те да са Питагорови тройки, трябва да изпълняват Питагоровата теорема. Тоест 3 на квадрат плюс 4 на квадрат е равно на 5 на квадрат. И за да проверим дали това е вярно, може да сметнем 9 плюс 16, което е 25. И наистина 5 на квадрата 25. Тоест те изпълняват тази Питагорова тройка. Има безброй много Питагорови тройки, защото нещо важно, винаги ако отношенията на страните са 3 към 4 към 5, те са Питагорова тройка. Което може да ви е полезно. Тоест ако имаме 6, 8 и 10, което всъщност е 3 към 4 към 5, също е Питагорова тройка. И така нататък. Друг пример за Питагорова тройка, която няма отношение 3 към 4 към 5 е 5, 12 и 13. Защото наистина 5 на квадрат плюс 12 на квадрат е 13 на квадрат. И да, общо взето е това. И нека може да започваме с задачите. Момент. Така. Ето тук съм ви подготвил двете задачи. Първата е даден е правоъгълен триъгълник. Ето тук ще го направим. Даден е правоъгълен триъгълник с ъгъл С 90 градуса с катети 6 см и 8 см. Намерете и са ни дадени три неща. И тук какво ни е дадено? Ще си го запиша тук какво ни е дадено, за да обобщим условието. Триъгълникът е правоъгълен, т.е. ъгъл С, както пише в скобките, 90 градуса. Катетите са, аз ги означавам с А и Б. А е 6 см и Б е 8 см. Мерните единици няма ги пиша, защото всички са в сантиметри, но ако има различия в мерните единици, това трябва да се съобрази. Но за сега няма нужда. И се търси да намерим хипотенузата,
което за целта ще начертаем отново правоъгълен триъгълник. Както казахме, Питагоровата теорема винаги важи за правоъгълен триъгълник. Тук ще е 90 градуса. И то реално ABC, т.е. ако ъгъл е при 90 градуса е при C, т.е. C ще е тук и AB ще е тук. И нали, както сме си написали, A е 6, това ще ни е 6, A е равно на 6, B е равно на 8 и търсим три неща. Хипотенузата, A под точка е C. И питаме колко е. Ами, имаме Питагорова теорема, че 6 на квадрат плюс втория катет 8 на квадрат е равно на хипотенузата, която търсим, е c на квадрат. От тук 6 на квадрат е 36 плюс 8 на квадрат 64 е равно на c на квадрат. От тук c на квадрат е този сбор, който е 100. И сега трябва да намерим някакво число c, което да изпълнява това нещо. Тоест c повдигнато на квадрат да е 100. А нали знаете, че c на квадрат всъщност е c по c. Защото степента показва колко пъти ще умножим дадено число. И когато намерим какво е това число, съобразяваме, че c е 10. c може и също да е минус 10, но хипотенузата не може да е отрицателно число, защото е невъзможно. Нали, винаги в триъгълника числата са цели числа. И щом пише c на квадрат е 100, имам предвид само за положителните числа. Тоест хипотенузата 10 см, което реално е отговора. За b под точка се търси лицето на триъгълника, което в правоъгълен триъгълник винаги лицето се пресмята по формулата a по b върху 2, като a и b са катетите. Тоест в случая ще ни е 6 по 8 върху 2, което е 24 квадратни сантиметра и периметъра на триъгълника, който търсим, е a плюс b плюс c, сбора на трите страни, е 6 плюс 8 плюс 10, което отново по чиста случайност е 24 см. И това е първата задача. Втората задача ще решим сега. Да. Ето е задачата. Нека си я копираме и да поставим тук. Даден е правоъгълен триъгълник ABC с ъгъл C 90 градуса с катет 40 см, хипотенуза 50. Намерете втория катет, лицето и периметъра на триъгълника. Добре. Тук числата съм ги направил такива, за да е по-лесно пресмятането, но иначе може в някои задачи да ви дадат такива по-гадни числа, които да трябва да си сметнете на лист квадратите и да видите кое число, нали, изпълнява условието. Така, добре. Имаме отново дадено. Ще ни е, нали, първото наблюдение е, че винаги, нали, наблюдението ни е, че триъгълника ще ни е правоъгълен, защото то си пише в условието. И, нали, допълва се до кой ъгъл е 90 градуса, в случая ъгъл С. С катет 40 см ще го означа с А. Нали, тук не гарантирам, че Б ще е по-голямо от А. Тук катетите не ги сравнявам по големина. В смисъл, А може да е 40. Да, имам предвид, че катетите, в смисъл А и Б не ги правя по големина, просто си ги слагам по катети. Да, добре, сета. А е 40 см и С, което е хипотенузата, е също 50 см. Така. И се иска да намерим Б, което, т.е. търсим Б като за начало, а пък другите, лицето и периметъра, ще ги намерим после. Нали, най-важното е сега да покажем как се намира катети и хипотенузи. И да,
Така, добре, нека започваме. Отново правоъгълен триъгълник. Питагоровата теорема важи само за правоъгълни триъгълници. Помнете си го това. И така. Сега не знаем B дали ще е по-голямо от А, дали ще е по-малко. Това исках да обясня. Затова просто си слагам А, че е 40. И да кажем, че тук ще ни е А. B ще ни е тук, което не знаем. И C ще ни е 50 см. И сега отново, за да намерим втория катет, използваме Питагоровата теорема. Т.е. А на квадрат плюс b на квадрат равно на c на квадрат. И заместваме с тези стойности, които ние знаем. Тоест, ако а ни е 40, ще имаме 40 на квадрат плюс b на квадрат, което търсим, е c на квадрат, което е 50 на квадрат. Сега може да си сметнем 40 на квадрат, знаем, че е 1600 плюс b на квадрат е равно на 50 на квадрат, което е 2500. И от тук следователно b на квадрат ще ни е равно на 2500 минус 1600, което е 900. И сега търсим някое число, такова, че като го повдигнем на квадрат, да получим 900. И когато разберем, че това число е 30, намираме отговора. B ни е 30. Така, с което 30 см. С което намерихме А подточка. В Б подточка, сега ще запиша тук, Б подточка се търси лицето, което може вече да намерим. А не като в предишната задача можехме директно да намерим лицето, защото ние трябваше да намерим хипотенузата, но лицето не се влияе от хипотенузата от катетите. Тук трябваше първо да си намерим катета, за да намерим лицето. И да, тук е А по Б върху 2, т.е. катетите, произведението на катетите делено на 2, което е 40 по 30 върху 2, което е 1200 върху 2, което е 600 квадратни сантиметра. Така. Нали, не съм объркал. Да, мисля, че е така. Добре, и В. Периметъра на триъгълника. Това е... Вече мога го намерим, защото имаме трите страни. А плюс Б плюс С, което е 40 плюс 30 плюс 50, което е 120 см. И с това всъщност приключваме темата за Питагоровата теорема и ще се видим в следващ клип.